С стиропорените бутуши, заради твоите бутуши се издънихме тая година. Ни сърна, ни елен, ни заек, ни такова. Две гарги там вчера щяхме да гърби. Тия бутушки са от Коркома. Просто да бъда извинен. С стиропорените бутуши разплаши животни и всичко. Колко сърни, колко елена видя? На Гойко Митич стадото видях, някъде към 25 бяха, с две мъжки спайкчета. До година До година едното мисля, че беше с две разклонения, до година то ще бъде в нашите чантички. Айде да ни приказваме много. Откъде? От дървото тръгнаха, така ли? Значи от това плешивото дърво, Да. и другото стигнаха до там. Тръгнаха посока на запад, обаче усетиха ловджичето бай Тихомир и се върнаха наобратно. Да. Значи Данчо беше там на оная камара. Прицепиха на 100 метра от мене. И заминаха в гората. За съжаление, само две, които и... Аз бях и там на оная купчина. Там се бях покачил, но... Спряха се, взехме една снимка, направихме едно филмче. Да. Просто тази година година ударихме на камък. Нищо, тия двете спайки ще ги запомниш и ги търсиме до година. Аз ги белязах. Така. Първото и двете са